Ще играем Майнкрафт. Къде са и ти името? Аз съм Рачо, ще играя с Данито, бе. Аз със Седа. Сега ще създадем... Да, Survival. Айде. Добре. Survival да бъде? Да. Добре. Така... Айде, влизай. Имаш ли интернет? Да, имам. Ето това. Защо? Упс. Съжалявам. Не се смея. Ето това е първичен скин, дами и господа. Не знам защо съм с този скин. Аз... много забива, Какво това? Отивам да взема дърво. Аз, ма това нещо много ме забива на мене. Не си единствения. И на тебе ли? Да. Това заради версията, човек. Боби, намали го това нещо. Ако обичаш. И тук до мен е Боби Рейсър, беги. Злати. Майнкрафт. Чакайте, започни от дома. И те идват. Влизайте. Айде, влизайте, хора. Така с наша играти Боби Рейсър, беги и Злати, беги. Какво става? Какво да ви кажа? Пълен минус. Вие снимате ли или не? Не, аз. Добре, Злати. Ето го. Че хора много насича това. Аз ще направя крафтинг тейбъл, айде. Добре. Аз просто чупа така дървото. Ау, защо ме биеш? Аз ли за кой те би, бе? Защо ме наби? Не те бия. Кой беше тогава? Отивам да си чупа. Злати, той те би. Ще направя меч и идвам да помагам. Нещо да не става. Дани. Не, просто не може моя сървър. Аз решавам. Който напада друг. Колко голямо дърво. По-дърво, бе. Къде? Оля, аз ви загубих. Къде? Аз съм тук при едно гигантско дърво. Боби. Боби. Ще бъде изключа. Аз се чупа дървото. Тук съм се скрила. Къде се скрила? Няма да ти покажа. Слушай крафтинга. Чакай малко. Слушай крафтинга. Чакай малко. Слушай крафтинга. Елай, ще ти служа тъпия крафтинг. Ето ти го, ето ти го на. Чупете овцата, аз убийте овцата. Чупете овцата. Дай, Боби. Бой, птичовки, двубой. Златия с меч! Пак! Чакай на долу! Тя сме тим срещу тях двамата. Какъв ти тим, бе? Ще изключа. Трябва да убия Злати. Си ти? Айде, бе. Сега ще видим кой ще качи тим. Според Боби, това е между нас двамата. Фак! Къде са, бе? Почвам хаковете да вада. Хаковете? Не съм с хакове, просто съм много по-добър от него на пинки. Аз имам хака. Аз имам хака. Чакай. Че са скрила. Who is now the Marges? Аз имам хака. И аз идвам. Аз имам хака. Тим ли сме? Айде, това много насича. Какво това? Боби Рейсър Ласлейн. Злати уби Боби. Тук. Значителна новина. Тук има толкова мини. Таква дълбоко. Боби, ето ти дърво, Боби, не съм бе, прашките. Мира, какво е това, че е на задника? Какво е? Фак! Не може да. Джингер. Извинявай. Джигарига. Явно. Създаването на свят, кой ме удари? Кой е мен? Аз не съм толкова. Удари ме. Аз ли? Да, ти. Така. Чакай, аз ще ударя с ръка да мога да бусна още по. Аз не мога да мина така. Ама спри са малко, че аз не мога да хвана. Айде, газ напреде. Ми дай, нали казах да бутам. Свърши, ето виж. Аз пак какво да направя? Добре, аз отивам при Боби. Компот ли сте от твоя? Да. Никой не може да ме стигне, аз съм да без спитка. Боби, ела тук да убим овцете, да си направим легло. Чакай малко, ето. Много странно. Овца. Аз лепнах за малко.
Не си лепнал. Лепнах. Не си лепнал. Не си лепнал. Не си лепнал. Цела тук. Who is now the largest? Кой ще ми помогне да взема вълната, Даниела? Ама изчакай малко, взимай си вълните. Не мога, отиде там, където не мога да вляза. Овцо! Ловцо! Who is now the largest? The magic. Аз не пея в сервера, аз съм извън сервера. Трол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 ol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 
Боби, Може би толкова спално да не се загубим. Взима тука крафтинг, матчинг. Не благодаря. Тейбълите. Хуй, знал дам. Аз па си намерих желязци, айрончи. С каменна кирка. С какво? Боби! С ръка ли? С какво? Щупа. Но ти ме бутна във водата и цопнах. Още имам още. Така ли ще играем? Добре. Кой е, бе? Какво пак се насъскахте? Как намери? О, кирче мече! Какво пак се насъскахте, два? Пак нещо направихте, уей. Айде! Бива. Боби се лепна. Боби са лефна. Ма аз си ги взех. Айде без пазарлъци. Слушай от тука, бе. Може ли да влезе, моля те? Добре, ма ми бъгна. Не, аз не мога го изключа. Дай, ако това е хубав видеоклип, аз съм... Не е хубав. Какво да направя? Ти! Чакай, всякъде си обера камъка. Ще взема камъка, ще направя печица, имам си въглища вече. Ще направя меч, броня. Боби, какво правиш, бе? Боби, какво беше там? What the fuck? Ива, нали знаеш, че снимам? Къде си, Ива? Къде си, Дани? Там в пещерата. Аз се изгубих някъде. Боби, че се уби. Уби се направо. Нищо не виждам. Сега сигурно ще ме питаш къде е пещерата. Ми не знам къде е пещера. Където слънце не огрява. Аз се снимам и не знам къде съм. Боби, виж пред теб. Някой ще ме телепортне, ли? Как да телепортна, че Да. Аз добре, това не. Добре, аз ти го дам матка бързо. Кой умря? Не бе, давай. Боби, айде ти. Дали да се доближа? Къде ще се доближаваш? Боби, ти им ли сме? Съм в тревата. В тревата я. Боби, ти им ли сме? Аз се изсайдвам, аз се също. Следва, ти им ли сме? Стрите чак ли? Фак, той имат хак! Нечестно. Now the margins. Нечестно. Аз нямам как, ето аз нямам. Не бе, швед. Просто нямам, ето виж. Чакайте, за малко... Аз нямам как, ето виж. За малко всички излизате. За момент. Аз се излязва, така че спорт. Защо аз нямам? Сега чакай. Да, ти си с хака. Ела първо Снейк паркура, Боби, аз ще играем Снейк паркур. Ама моля те, не играй с хаковете. Добре, айде махам раковете, че са провали всичко. Айде махам ракове. Махам ракове. И аз ще да. Здрасти. Аре, Боби. Всичко стана... Значи аз влизам. What? Ох! Ай, кой ме бута? Айде, тъпата... Боби, айде. Майко му паднах. Аре, Боби, аре. Айде, какво забива, е? Целият телефон Да, забива. бе, то това може да умириш без кът. Айде, майна! Не бях аз, и аз умрях. Боби, аз умрях. What the fuck става? Махнете сега, че тук скачаме. Айде, бе. Ей! Айде, влизайте, мога влизате. Не, тук ще играем. Играйте, добре. Рая, ще влизаш ли? Аз съм влязла при тях. При тях, добре. Добре. Аз ще вляза при вас. Какво да правя съм? Аз съм маника. Ето, минах го. Не, чакай. Аз съм спокойно. Level 1. Боби, как е? Здрасти. Това пак ли, бе? Аз
Сега пак огледа майна. Оле, ме, аз така се обърках. Аре, аз съм първия, чакам ва. Извинявай, не бях аз, не беше нарочно. Мой. На Златко. Да. Аре, Боби, давай. Сега ще играе с нас една приятелка, обаче тя няма. Айде, Боби, айде, давай. Може на 10 минути клипа, може на 10 минути. Не, бе! Не можеш да окачиш в YouTube, ако е над 10. Как бе? Аре, ние сме най-добрите злати. Аре, продължаваме ли? Аре. Чили сте. Дай седа тук вече това сега моята как се седа. минава? Маде, намерих начина. Аз умрях. На косъм. Боби, умри! Чакай. Умри! Ехо. Злати, как си пич? Виждаш ли колко е забавно? Скочих го. Мина ли го? Аз съм почти до вас тук. И аз Аре, Боби, идваш ли промастър? Махни се оттам. на мен ли говориш? Аз паднах. Кой? Ами тук ще си стои, може би ще чупа. Какво ще чупи? Боби, айде, бе, къде си? Дай, скачай. Аз съм скочим към тях. Къде си, Боби? Скочи го, не скочи го. Какво си скочил? Абе, наскочи го. Здрасти, Злати, аз съм точно за тебе. Ох, скачай, възможно е. Майка. Да щупя, няма как. Аз умрях. Идвай до мен. Чай, аз съпортна. За малко да умъра човек. Аз съм на златното. Защото аз там след на спампоинт. Умрях. Дани, умри. Умрях вече. Що пише Долче и Габана? Какво пише? Дъга Долче и Габана. Каква ти гъба, бе? Дъга Долче и Габана. Дуче гъбеле. Боби, айде да не сетваме сега тук спампоинта. Ай, ще ги... Иначе им стане много лесно. Това е по-лесно от минало. Да, бе, не, Швепс. По-трудно е, Боби, кажи. Стига, какво това? Боби, не го минавай. Кой това? Боби! Кой то въга? Не съм разбрал, че имам летене. Кой съм? Ами, Кой той? Кой той? Ива! Ти си. Паднах, пак умрях. Аре, Боби. Вие още ли снимате клип? Вече знам на къде да хода. Аз също. Боби, аре да ги... Искаш нещо да направим? Да ни убиете. Сещаш се. Да ни убиете. Не, Какво? и аз не искам. Какво искаш? Горе съм, аз да бутнах бе. Ти няма ли най-накрая? Опа, много съжалявам. Май усещам, че накрая от снимане на клипа за колко минути? Свърших. Аз ще свършвам,